Така, намираме се в Албания, столицата Тирана. Това е парламента на Албания. От тук се командва Албания. И това е булевард някой си. Сигурно е кръстен от техния патрон. И ще се опитаме да разбием един мит, че не карат само мерцедеси. За сега не виждате нито един мерцедес. Всеки други марки, но мерцедес все още не съм снимал. След малко ще продължим клипа. Така, срещу нас е пирамидата на Енвер Ходжа. Има изкачване, но няма да направим това изкачване, защото нямаме много време. Тук други туристи като нас, колоездачи, има велоалея и аз неправилно се движа по велоалея. Между другото, каски на моторите видях само в Тирана, ето, ги там. Никъде другаде из Албания каска никой моторист не слага. Абсолютно никой. Само в Тирана има мотористите каски. Явно за другите е забранено. Както и на ремаркетата не съм видял номера. Закачат някакво ремарке и го дърпат където си искат. А така някакво хубаво заведение с фонтанче и влизаме в някакъв парк. Ето, няма как да ви снимам цялата Тирана. От тук там е една албанка, розово. Тя не ме разбира. Ето тук друга албанка се спи. Изморила се. Ето още една албанка. Както иде. Ето го, първия мерцедес на камерата. Изпирам пауза на мерцедес. Да чакаме на едно кръстовище. Линейката свири, но никой не дава път. Май минаха няколко мерцедеса. Движението е като в София. Който е в София, Тирана не отстъпва. Спираме, защото трябва да ходим. Така после го. Сме пред катедрала някакво си. След малко ще разберем. Това е майка Тереза. Тук пише нещо. Сега ще кажат. Тук има преводач, човека с шапката. Албанец и говори на английски и превежда. Ще е Елза. See the white statue on the top. All the church was destroyed in 1967. And rebuilt in the 90s. Това е разрушена. На същото място те построяват католическа катедрала, посветена на Свети Пол, на папата, Това символизира издадените тераси, картата на Албания, каза момчета с шапката. И сега напускаме катедралата и майка Тереза и продължаваме по улиците на Тирана. Ето ви още малко трафик. Мерцедес няма за сега. Ето го, един мерцедес и спираме. Така, екскурзова да ни вкарат в някаква търговска улица, където са само капанчета. И сувенири. Капанчета, сувенири са. Капанче, сувенири. Магнитчета. Всякакви. И така един дървени магнитчета. От 500 техни пари. И продължаваме. И спираме за сега видеото. И така, вече сме в мола. Един от моловите в Тирана.
И излязахме от заведението. И сега отиваме към парка, където ни чака рейса. И нямаме много време за разходки. Но ще се опитам и на центъра има пазар като Пловдив, изложение някакво на селскостопанските производители. Ще се опитам и там да включа малко. Така мол като мол. Не знам какво е интересното, защото не посещавам редовно молове. Но това е един от моловите в Тирана. И така се изнасяме. Часовниците търся. Има на изхода продават часовници. Това ни ориентира за излизане. Тук има още едно ниво надолу и няколко нива нагоре, където ги приброих 6 етажа. 6 етажа. Тук ти трябва един ден за обикаляне. И ето ги часовници са пред нас. Спираме видеото, да може да излизаме по-бързо. И така, вече сме на центъра. Лудницата е пълна. Там трактори продават. Няма да се види всичко. Черги, алкохоли, всичко. Тази е най-старата джамия, която е оставена. По принцип центърът е обновен 1930 година и само тази джамия е останала в 3 век. Техни си някакви нищо не може да разберем по надписи. Може само да опитваме, тук може да опитваме. Така, спирам за малко видеото. Ето още малко от тяхното производство. Може да четете какво пише. Аз не мога. Тук има кори, лестници, бадери, смокини, сушени билки, маслини, дървения, пчеларски, пчеларски столери. Те пчелите се въртят, не знам дали ги виждате. Да, тук има тракторчета. Така, продължаваме с битака и там тракторите. Така ще мина по-близо до тракторите и просто нямаме повече време. Отиваме към рейса. И това е от Тирана. Тук кебабчета пекат. Е така някаква техника. Да. Техниката и това е. Направихме обиколка долу-горе на пазара. И спирам видеото на техния герой. Чао!